Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 358-я ден от началото на войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят и срещу нас. Въпреки агресията в България, президентът Румен Радев се постави в услуга на Русия, като дори днес отиде в Гърция, за да опита да прави нещо, което не е в неговата компетентност, а на изпълнителната власт, която явно той узурпира противоконституционно със служебното правителство. Румен Радев се опита в Атина да лобира пред гръцкото правителство да бъде възкресена идеята за петролопровод между Александрополис и Бургас. Целта каква ще бъде? Целта ще бъде да се захранва с суров петрол руският Лукойл Нефтохим. Точно тази рафинерия години наред държи високи цените на горивата в България и за българите и изобщо не се трогна от призивите на Радев да бъдат намалени цените. Всъщност Румен Радев прави опит да конкурира Борисов, който въпреки че твърди, че Евроатлантик построи руския газопровод Турски поток, който минава през България с руски газ за приятелите на Путин, Орбан и Вучич и улесни агресията на Путин, заобикаляйки Украина. Киев днес съобщи, че украинската енергетика е възстановила значителна част от разрушената от руски удари инфраструктура. На фронта украинците успяват да удържат Бахмут вече повече от половин година и това попречи на Путин в предстоящото си обращение към Думата да обяви дори този минимален успех. Президентът Зеленски каза в традиционното си обращение към украинците: трябва да направим така, че през пролетта да бъде усетено, че Украина се движи към победата. Същевременно е важно да се отбележи, че в Киев пристигна израелския външен министър Коен, който може да бъде разглеждано като стъпка на това Тел-Авив да изостави досегашната си колеблива, въздържана подкрепа за Украина срещу Русия, което се дължи на сложното разположение на силите в Близкия изток, върху което Кремъл има влияние. Най-интересното е, вижте, дали Израел ще предостави на Киев, ето го, така нареченият стоманен купол, почти съвършената система за противовъздушна отбрана, изработена от израелските военни и IT експерти. А иначе много е интересна и публикацията в списание Политико, според което държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен е казал пред група експерти, че опити на Украина да си върне Крим е червена линия за Путин. Така е отговорил Блинкен на въпроса дали Вашингтон е готов да помогне на Украина да си върне окупирания полуостров. Държавният секретар е казал, че Съединените щати не поощряват стремежа на Украина да си върне Крим, но окончателното решение за това ще бъде взето от украинското ръководство. Така стигаме до въпроса чий е Крим към българския президент Радев. Впрочем, само да кажа, че рейтинга на Радев се срива с 12% и от юли неодобряващите го трайно са повече от одобряващите го. Това не е случайно. И както коментира тук карикатуриста Христо Комърницки от вестник Сега, ясна е работа. В последните часове става все по-ясно защо българският президент говореше за вето по време на последния Европейски съвет. В Брюксел става ясно и в чий лагер играе Радев заедно с Орбан. Двамата са единствени, които обслужват Путин и интересите на държавата агресор Русия. Заради Радев и Орбан, Съединените щати и страните от Европейския съюз досега не могат да въведат широкомащабни санкции срещу руската ядрена индустрия. В обсъжданията в момента на 10-я пакет от санкции срещу Русия не са включени и няма да има вероятно ограничения за Росатом заради съпротивата точно на България и на Унгария, на Радев и на Орбан. Европа обаче не може да жертва наказанието за руския диктатор заради двама негови агенти на влияние. Ето как германският ядрен регулатор прави това. Той не е издал пълния набор от разрешителни за износ на електрическо оборудване от немската Siemens Energy, необходимо за изграждането на атомната електроцентрала Акуйо, която Росатом, знаете, изгражда в Южна Турция. Освен това, Росатом пък изгражда в Унгария друга атомна електроцентрала Пакш 2, и това създава големи проблеми за изграждането на двете електроатомни станции.
разпределителните уредби не принадлежат към основното оборудване на електроцентралата и не са включени в ядрения горивен цикъл. Те са електрическо оборудване. Разбира се, освен европейските, има и доставчици от Северна Америка, Азия, Китай и така нататък. Това го казват наблюдателите. Но дори да се наложи смяна на доставчика, това ще забави проекта на двете атомни електроцентрали. За ефекта от това, че падна маската на президента Радев и на руската пета колона в България, ще говоря с професор Евгений Дайнов, преподавател в новия български университет, но и за това какво ще различава тази предизборна кампания с предишната, професор Дайнов, и изобщо, защото мнозина казват, че нямало никаква промяна от провеждането на изборите. Освен това, големият въпрос е какво ще прави ГЕРБ с Борисов и изобщо с Магницки от тук нататък. Ще се отрази ли това на изборите? Неминуемо ще се отрази, защото физиономиите на ГЕРБ функционерите са много оплашени, много повече отколкото обичайно. А от срещната страна самия устрем на събирането неминуемо ще всмоква повече гласове. Обединението между Демократична България и Продължаваме промяната. Мой гост е професор Евгений Дайнов, политолог, преподавател в новия български университет. И ще говорим, разбира се, за това, защо се оказа толкова къса резервната политическа скамейка на статуквото. Видяхте и вчера ви изброих кои са мобилизирани да се явяват на тези избори. А иначе, вчерашния, цитира го, смазващо ироничен коментар на Жозеп Борел, който е, да го наречем, външния министър на Европейския съюз, Борел си позволи да нарече наивен, за да не кажа друго, българския президент Радев. Такива думи и такова поведение не са случайно ни в Брюксел. Президентът Радев и България се коментират отрицателно в натовските среди. Причините са не само изказванията на държавния глава, но, например, и поздравителната телеграма от българския външен министър по случай 44 години от иранската революция на молите. Такова поздравление, такава телеграма е де-факто бламиране на европейския бойкот за Иран, за Техеран. За това ще говорим с Руслан Трат от Атлантическия съвет, както и за Украина, за информацията от Мета, но и за това, например, че България, знаете ли, че все още няма титуляр, посланник в НАТО, а само изпълняващ длъжността. Двете впечатляващи дарителски кампании за бежанците от Украина и за пострадалите от русовете в Турция и в Сирия показаха нещо изключително важно, че обществото в България всъщност не е отбавно сварени жаби, както се казва. Затова ще говоря пряко с Манол Пейков. Добър вечер, общественик, издател. Намирам ви на път, но правите толкова много неща, че няма да бъде кусур, че ви включвам от автомобила. Чуваме ли се? Прекрасно се чуваме. Добър вечер. Добър вечер. След минутка ви включвам, за да разкажете на къде пътувате и какво става с помощта. Иначе да кажа, че Бойко Борисов успя да построи руския турски поток в България, но не успя, за радост на софиянци, да построи в центъра на столицата, който вижте какъв отровен въздух диша в момента. Борисов и ГЕРБ не успяха да построят така наречения завод за горене на Буклук, инсинератора. Десетки пъти в това студио сме говорили, че едно такова строителство би било подигравка със здравето на софиянци, при това с европейски пари. Днес отиващата си кметица Фандъкова съобщи, че обществената поръчка за изграждането на инсинератора за 292 милиона лева без ДДС, тази обществена поръчка е прекратена от възложителя Топлофикация София. Утре ще говорим подробно с Симеон Ставрев, общински съветник от Демократична България. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Севиля. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, дежинят на живо или на запис, да кажа, че през нощта ще бъде ясно с слаб югозападен вятър. Утре ще бъде слънчево, постепенно вятърът ще се ориентира от северозапад. Тази нощ минималните температури минус 3 и 2 градуса. Максималните утре между 13 и 18. В София минимална тази нощ минус 3. Утре максимална 12 градуса.